Пътуване към София. Станах в 5 сутринта. После в рейса за София. При ушами от парното заболяха ме задните части. София, моя сурова любов, недопечена и картофена, хубава си през есента, хубава и прекрасна. Остарях покрай тебе, моя невярна любов, моя столица, село някакво, махала и колиба. Станах в 5 сутринта и пътувам и отивам на лов, в който ловецът се самоубива. Станах в 5 сутринта, а не бях се помръдвал от дни, не бях ставал от седмици, месеци и години, лежах си по гръб и мухите над мене бяха звезди и видях, че звездите са черни и зелени и сини. Сега идвам на сила, но човек е устроен така, че обича да му е мъчно и далечно и болно. Пътуването към София убива, но и подава ръка на всеки тръгнал по пътя надолу. Пътуването към София е точка и обратен завой и се чудя как най-простичко да го напиша. Всичко ме боли, прилушава ми от парното и не зная кой ще ме чака на гарата и ще въздиша. Това с въздишането е фантазия и сърдечен мираж. Таксиджиите на гарата ще хвърлят своите мрежи. Млада циганка с метлата си ще стои като страж и ще пази красивата есен и листата от скрежа.